Каролин, каква е програмата за днес на градинарския курс? Днес ще посадим нашето първо ябълково дърво и се надяваме, че един ден ще можем да седнем на сянка под него. На какво трябва да се обърне внимание при засаждане? Първо трябва да се изкопае дупка, която трябва да бъде 2 пъти по-голяма от корена. След това почвата се обогатява с малко биотор. За да има по-голяма стабилност, до дървото се слагат 2 колчета. Накрая дупката се запълва, оттъпква се почвата добре и се полива. А после какво се случва? Дървото не трябва да се клати много от вятъра, защото в противен случай корените му няма да се захванат. Затова се прикрепя към 2 колчета. Освен това, през есента и зимата трябва да се полива от време на време, за да не изсъхне. Сега започва есента. Какво да очакваме в часовете по градинарство? Ще посеем още есенни зеленчуци, като зелена салата и спанак. Има и все още за копаене. След това планирам с жените да направим есенни аранжировки, а по-късно и коледни аранжировки. Винаги има какво да се прави в градината.